E tu când modela na tractora? Говори, бат Любчо. Това е модела на трактора тук. Техикс 1210. Нали да, Клен? Да, 1210 Техикс. Така, трябва сегменти за този модел. Ето ги тук. Нали би трябвало да не завърти това колело, това сте във въздуха? Сегменти. Алло, бе. Имаш ли сегмент? Сегменти за този модел трактор. Сегментите нормални, са на нормални сегменти. Ето не е даскала. Сегмент. Е, тук се слагат. На буталото. Четири броя са. На всяко буталото. Любе, нали би трябвало да ни завърти това колело на акта във въздуха? Не. Четири броя сегмент на всяко бутало. Трябва много въздуха да върти, нали? Три компресорни и един матник. Тук е маслината, отдолу ли беше? Да. Маслина. Значи износен сегмент трябва да купи за този трактор сегмент. Това ли е момчето? Чакай сега, дадка ли някакъв номер на двигател нещо, на рама ще трябва да... Не мога да се купи. Ама така ли си, ой, тези 12. Износени сегментите, да се сменят. И за ония, за Ян Мара. И за ония другия модел ще трябва. Отделно видеоклип ще направим, а? Добре. Да, да. Кума си имаш... Приключваме ли го там? Да.